каква е философията на косинец и затвори. И от теб не искам да зависи да кажеш шупа решетката и излизи. Чувал съм, че държиш Дарик. Не, Дарик е копия, не вече. Няма. Защитата на хората Дарик не се продава, признайте, че съжалява, че не си го продава. не се продава. Не се продава, не се продава. Да, това ти ще. Но да, не се продава. Сега, И сега. ще бъде някой това пари, не е сериозно, че не се продава. Всяко не се продава. Тук ти пъти обикновено всички не могат да знаеш. Това е точно много. Документа си хубаво, нормално, прозрачно, писано да хората си те. Това е право си тук нещо, свободата си, да говорят на въпроса. Не, трябва да знаеш, някой път... Какво снимаш? Така много се... А, гледаш. Надценява, че... Снимам. Какво снимаш? Тя е това не е решението за гласа на това нещо. Медии би трябвало да няма никакво значение, това е, защото когато са ми казвали, да ти си собственик, аз съм собственик на акции в медията. Аз съм собственик на съвестта на хората, които работят в медията. И не трябва да бъдат. Това е това, това ще ви кажа, какво да ви види. И правилно. Да, не знам решение, което не знаех да ти кажа. Вярно, че това ще е позволено писане. Да, пуш.